Добър ден, уважаеми зрители. Отново е събота и отново сте с любимото си предаване. Здравейте от мен. Добре дошли в студио 18. Ще се опитаме отново да дадем нашите коментари, неповторими както винаги. Извинете за нашата скромност и да поканим гости, които разбира се ще ви направят по-информирани. Те може да са неповторими и да са откровени глупости, но все пак са неповторими. Не? При нас това не се случва. Да, шегуваме се. Ние се ценим сами високо. Да, като жив класик ще те цитирам, че скромността е за тези, други, които няма други чувства. Нали? Така беше. Други качества. Да. Еми, да започваме с изборите. Всъщност, прави ти впечатление, че тази кампания е някакси в две крайности. Първата е няма го това типичното за изборите говорене от гледна точка на това, какво трябва да се... Какви действия трябва да се предприемат по принцип преди избори, винаги се раждат едни... Всъщност те не се раждат, но започват да се експлуатират едни такива по-екстравагантни идеи за реформи, за политика, за такива неща. И тогава разбираш, че идват избори, като всички почнат и говорят някакви такива много интересни работи. Сега това нещо го няма. Същевременно има едно огромно напрежение в... по-скоро в политическия елит. Едно много сериозно противопоставяне и една пълна незаинтересованост на аудиторията. Поне на мен такова впечатление ми прави. Да, ти преди малко каза, нали, че все още няма, то изобщо няма да има такъв разговор. Такъв разговор няма да има, такъв разговор в съдържателната част на предизборните кампании го има само в нормалните държави, като ние, за съжаление, все още не сме. Не, аз нямам хората, предвид да. Съдържателен разговор, просто лансират се идеи. Примерно някой излиза и казва, дай ще правим реформа, еди къде си, без да обяснява какво, как. Ма, нали, говори се за някаква политика. А и това го няма. Тези избори ще бъдат много така крайни, истерични, може би. Да, и точно за мен, истерични е точно това. За мен, в крайна сметка, много трудно ще може някой да излезе от клишето зай против Бойко Борисов и зай против ГЕРБ. Това ще бъдат избори, които в голяма степен ще се опитат да отговорят на въпроса как продължава България след това. Аз не мога да съглася с теб. За мен тези избори са просто два лагера, които очевидно ще се сблъскат. То е ясно. Едното е сегашното мнозинство в Народното събрание, което макар че, нали, няма да участва еднозначно, нали, на изборите нито единия, нито другия лагер. Но то е ясно, нали? Едното е сегашното мнозинство, което при добро стечение на обстоятелствата, което обаче, като гледам, не се очертава толкова много от социологическите проучвания, за които, разбира се, винаги трябва да имаме едно на ум. И другата част, която е алтернативното мнозинство, където общо заето ще се съберат орел, рак и щука, стига да има достатъчно много гласове. Тук пък аз не съм много съгласен, защото според мен ще има няколко различни писти, по които ще бъде атакуван ГЕРБ и Бойко Борисов. Няма да бъде от единен център в политически смисъл. След завършване на самите избори. И хората е хубаво да осъзнават, че всъщност гласуват или за едното мнозинство, или за другото мнозинство. Има преди аз ние сме водили тази разговор. Тая политика, която ГЕРБ и Бойко Борисов в продължение на толкова много години водят, просто раздели българите тотално. И както и преди съм прогнозирал, този път може би ще платят сметката. Ако Галъп, които излезнаха само проучване, знам, че те в принцип имат навика да залитат с анти-ГЕРБ проучване, които след това не излизат, но в случая е достатъчно далеч от изборите, за да им се доверим. Всъщност те не залитат с анти-ГЕРБ, те просто надуват БСП, почти винаги забелязал съм. Никога не са излизали точно прогнозите им спрямо БСП. Винаги са били много по-високи, отколкото реално всъщност БСП дават. Но ако това се препотвърди, което са го дали, т.е. ГЕРБ с СДС първи с малко, БСП втори, Има Такъв народ с почти двойно по-малко от БСП, ДПС и те там някъде, и Демократична България, Обединени патриоти, Майя Манова с трудното трио. Така като трета група, при такова стечение на обстоятелствата, единствената възможна управленска коалиция е БСП, Има Такъв народ, Демократична България, Майя Манова, с любезното съдействие на ДПС. Да си дойдем на думата. Ние с тебе вече станахме като някакви шамани и вече освен бутилка вино, може би трябва да вземем една кристална топка тук. Аз явно всеки път ще си преразказваме. Аз категорично казвам, че следващия парламент ДПС и ГЕРБ се играят в единна конфигурация. Това е абсолютно сигурно за мен. Няма никакво колебание по въпроса. Има редица така
външни и под нивото на очевидност фактори, които говорят в тая посока, сега да не влизам в това разсъждение. Така че за мен тези две партии със сигурност в следващия парламент ще играят заедно. Прогнозите са хубаво нещо, но резултатите ще покажат кой от двамата е прав. Между другото, поведението на ДПС в последните няколко години води точно в тази посока на разсъждение. Ако намесим геополитическия фактор Ердоган, но да не продължавам нататък, това са двете опции. Каква е другата опция покрай БСП? Айде, добре, ти казваш това. Покрай ГЕРБ, каква е опцията? ГЕРБ и Обединени, значи, патриоти. Това няма да достигна до съвета в никой смисъл. Сегашното мнозинство, да, очевидно не достигат. Значи, какво ще ти кажа? Всъщност ГЕРБ има един ключов въпрос, на който трябва да отговорят. Кой ще бъде евентуален премиер, ако те трябва да го излъчат? Защото ако обявят, или по-скоро не обявят нищо и приемем, че това ще бъде Бойко Борисов, както е било до сега, то според мен ГЕРБ ще вървят по-надолу по време на кампанията. Ако обявят, че няма да е Бойко Борисов, а хептен ще върват надолу. Защото там има едни тълпи пенюарен вод. Да, точно това ще ти кажа, че там е нож с две острията. Така че всъщност това е една огромна неяснота. При ГЕРБ, искаш да си останеш коалиционен партньор на течение. И в двата случая, който и да ти отговорят, да изгорят. Ви сега, те са поставили в тази ситуация, не съм ви поставил аз. Това е истината. Колкото до надолу, аз съм абсолютно убеден, че има такъв народ от тук нататък ще върви се надолу. Те са прекалено прикрити, прекалено извън прожекторите, когато наближи предизборната кампания, когато ти отреждат трето място в социологическите проучвания, колкото искаш да си настрани, да не говориш директно, в крайна сметка тези хора ще участват в различни телевизионни формати, в различни дискусии. И това за мен поне абсолютно неминуемо ще доведе до сваляне на резултата ми. Първо, защото те до сега не са излучили никакво ясно политическо послание. И второ, защото те първо ще издигнат хора по места, което само по себе си до сега не си помням на някоя, която и да е партия в българския политически спектър да е помогнала, напротив, общо взето, като се станат ясни хората по места и нещата почват да тръгват надолу, а не и нагоре. Аз също ще направя още една прогноза. Според мен всички политически партии и коалиции, които ще влезнат в следващия състав на Народното събрание, които и да са те, сумарно ще имат не повече от една трета от действителните гласове на от хората, които имат право на глас. Не от действителните гласове. Хората, които имат право на глас. Тоест, отново, поне две трети от хората, които имат право на глас в България, няма да бъдат представени в следващия парламент в никой една, в нито една от парламентарните му групи. Това как го изчисляваш? На база 7 милион гласоподаватели? На база на гласоподавателите, точно така. Тоест, ти включваш хората в чужбина. Действителните гласове. Аз не включвам след това преразпределение, които получават от отпадналите партии на гласувалите. И се оказва накрая, като събереш резултатите в действителни гласове на всички политически партии, които са влезнали в парламент и коалиции, ще видиш, че има под една трета от гласовете, което ще бъде поредния непредставителен парламент още от момента на неговото избиране. А той ще бъде по-шарен от сега. Като сложиш предвид и острата конфронтация, която ние вече така заложихме, не знам какво ще става. Дали па няма да се окажат прави тия, дето пророкуват, че ще имаме някой парламент един след друг. Аз, значи, съмнявам се в едно нещо и това е така формации като БСП, като Изправи се БГ, като Има такъв народ и Демократична България, са настроени прекалено реваншистки и според мен те ще опитат да създадат правителство в някаква конфигурация. Дори с идеята, примерно, да го пробват. Нали, това нещо по принцип е практика, която се използва в доста части на Европа. България със сигурност не е пробвано и със сигурност не е най-удачният вариант, защото ще изглежда малко като така договаряне, но да създаде правителство с мандата една година. Т.е. ти да кажеш, след една година ние ще се съберем така и ще решим да ли правителство. Еми, то това не е точно програм, но да кажем, че ще дадат оценка след една година дали продължават или не. Т.е. допускам и такъв вариант. Но това ще бъде един политически пачовър, както му казах. Нали знаеш кой е пачовър? Тия събраните парченци, шити с бели конци. Аз мога да ти кажа и добре какво ще стане. Тия партии, които ще създадат такова правителство, ще им се сери на рейтинга и след една година ще решат, че по-добре да крепят 4 години. Така. Защото така или иначе са пътници. Не? Аз затова казах, че може би не е най-удачният вариант в България да се прави подобно нещо, но гледайки тяхното поведение, допускам, че по-скоро се търси нещо такова. Въпрос на време е да разберем кой ще е прав, аз или ти. Аз продължавам да считам, че всъщност
Това, което ГЕРБ направи, да се опита да унищожи горе-долу всички политически партии в България, между другото ГЕРБ според мен е категорично в основата на всички тия разправи, които се случват в БСП, зад кадър, разбира се. Те по някакъв начин дирижират тия работи и с Гергов и с всички останали. Но в крайна сметка се някога идва момента, в който трябва да се изправиш срещу действителността, а тази действителност е, че не повече от 21-2% от българите одобряват ГЕРБ, респективно около 80% не го одобряват. Това е действителността. Трябва да отбележим и още нещо. Пропуснах да е да го кажа. Очаквам и Демократична България да продължат да вървят надолу, защото ако до сега те се ползваха с медиен комфорт, най-вече дори с спекулации как Христо Иванов може да бъде следващия министър, председател и така нататък, сега, когато представител на тази формация отиде в телевизионните студия, при прогноза от порядъка на 5-6% подкрепа, той трябва да излезне и да каже с ГЕРБ или с БСП би работил, а това и в двата случая ще носи крайни негативи. Дори и да витиевато да се опитват да избягат от този въпрос. В крайна сметка той със сигурност ще даде своето отражение. Та очаквам и там по-скоро да има и то, нали, този отлив, за който говоря. Нямам предвид, че някой ще се откаже от дадена формация и ще се прелее към друга. Ще се откаже и съответно няма да отиде да гласува. То това се вижда и в социологическите проучвания, че голяма част от хората все още, нали, не са твърдо решили да гласуват. И според мен точно това е причината, защото има много въпроси, на които трябва да се отговори. Между другото, Демократична България е една от големите загадки на тези избори. Аз лично не съм толкова убеден, защото те обикновено последната част на кампанията качват по някакви си техни вътрешни причини. Някак си дигат най-верните привърженици и се прескачат. Пази си спомняш как Радан Кънев малко като Радецки в последния момент с някакви върховни и последни издихания, нали, прескочиха заветната бариера. Да, но пък обаче, на редовните парламентарни не беше така смисъл. Там не им стигна, не успяха. Обаче те ме втрещиха тая седмица, признавам си. И генерал Атанасов и Христо Иванов. Генерал Атанасов, който излезе и каза общо взето, че партиите, с които няма да управлява със сигурност, това са ГЕРБ и ДПС и до тук свърши, т.е. БСП едва ли някои те ги подкрепят, няма драма. Да ти казвам ли? Да. Не са теми. Между любовта и случването има определена разлика. Нали, трябва двете страни да искат. А Христо Иванов, който след това излезе да замаже положението, го направи още по-драматично, като каже, че всъщност бе, няма никакъв проблем, ако те ни подкрепят нас. Което просто е уникално. Между другото, днес в третата част на нашия разговор ще разговаряме за опитите за създаване на менте десница с Иван Сотиров, който беше главен секретар на СДС, два пъти депутат и така нататък. Много интересно става вече. Едно време, ако си спомнеш, Иван Костов обвини Меглена Кунева преди създаването на реформаторския блок, че била куковица, която снасяла яйца в чуждите гнезда. Само да кажем, че остатъците от нейната формация са хора, част от Изправи се БГ и от Ровното трио. Разбира се, те бяха още на местните избори. Обаче ненадейно Демократична България се оказа в същата роля на куковицата, да, която също започна да стася в чужди гнезда, което е наистина незавидна съдба за хората, които имаха така очаквания. Но сега в крайна сметка ние сме демократична държава, всеки ще гласува както си иска. Наистина едно от най-неясните следващи правителства е към днешна дата, това след следващите парламентарни избори. Представям си какво чудо ще настане. И така. Сега понеже... За съжаление, в такава ситуация, нали знаеш кое излиза водещото? Амбицията на някого. Като погледнеш, нали, при ГЕРБ е ясна амбицията. Там, нали, Борисов напред на цената на всичко. Гледаш след това БСП, там Корнелия Нинова, всички виждаме колко безкруполно действа в собствената си партия. Представям си каква огромна амбиция ще го... Но не, няма да я остават на мирата. Ще видиш, че ще ги предизвикат по време на кампанията циркова отново. И там добави и Христо Иванов, който със сигурност амбиция изобщо не му липсва. И те просто тези, така каша ще сътворят, че ще бъде... Е, ще бъде интересно. Няма да бъде скучна предизборна кампания. Това, това не е хубаво. Като сложим и това, че не знам доколко можем да сме спокойни, че до тогава така пандемията ще е отминала. Виждаш някакви нови щамове, плашат хората. Оня ден Мутавчински тъмън, преди го беха нарекли гробара на едно место малко, така, защото непрекъснато говореше за умиране и за трупове по едно време. Тъмън вече му мина, той има човека, деца вика, зажалиха за него, че не се явява на тия брифинги. Той излезе и каза, че ако продължат по този начин, смъртността от новия щам може да стане до 7 пъти по-голяма от тая. Ти представяш и вече окончателно
нещата са много зле. Понеже говоря това нещо, аз съм се подготвил с един материал, който казва, че втората вълна от коронавируса в Африка е по-смъртоносна от първата. Африка е първото место, откъдето се завърта, така да се каже, тази буря. Процента на смъртност от коронавируса в Африка е 2,5%, което е повече от средните за света, 2,2% за предишния щам. Надявам се това нещо да се оправи. И още нещо съм взел, което е много важно. Направих си изрично справка по моята болна тема за отварянето на училищата, което всеки нормален човек знае, че всъщност е най-големия проблем и най-големия развъдник на това, защото то се доказа и с това, че като се затвориха, нещата спаднаха драматично. И в момента излиза премиер и каза, бе, положението много е драматично, много е зле, ще видите колко е катастрофално, ама я правим компромис, ще отваряме само училищата. Какво значи това? Това значи, гори къщата, хората казват, един казва, дай ще гасиме с вода, друг казва, дай ще гасиме с пяна, третия вика, бе, дай да спреме кислорода, примерно, за да не гори. Той казва, сега прави един компромис, ще лисна тук една кофа с дизел, нищо повече няма да правя. Уникално. И ето, в каква ситуация се прави обаче това? Е много важно. Взел съм статистика официална, която е на смъртност на 1 милион души население. Смъртност 1 милион души население, това е от буквално от вчера. В което ние сме на 11-то място в света. От общо 221 държава. И ние в момента се успокояваме, че понеже примерно от няколко дена нещата са окей, а ти виждаш какво се случва в Западна Европа, виждаш, че там планва по начин, по който... Точно това ще ти кажа. Всъщност, лятото, когато другите държави така се стягаха, септември бяха затворени повечето европейски държави, ние тук се прахме, че вече въобще не съществува. Искахме да вярваме в това. Нали, неизбежното се случи, товарния влак дойде и мина през нас, така както мина и през цяла Европа. Сега това, което се случва в Европа, абсолютно неизбежно случи и тук. Аз пак ще казвам, много хубаво, че при нас нещата се случват по-бавно, защото ние имаме възможност да се получим от грешки. Но дали го правим вече, е съвсем, съвсем отделен въпрос. Абсолютно. И вижте, ние се разминаваме по пътя. Общо взето, когато там нещата са на пик, при нас спад и обратно. И за огромно съжаление, тези избори идват в най-неподходящия момент. Вероятно, това е големия, наистина големия проблем. Всъщност, Борисов някакво се лъжим. Той, ако не предстояха избори, нямаше да се държи така. И спомняме си март месец миналата година. Колко подкрепяше мерките, всъщност това дае резултат. Сега обаче, понеже идват избори, и всъщност, нали, типично за него умеква, нали, под неговите прозорци, колкото по-шумно е, той е толкова по-сговорчив и така нататък. И, за съжаление... И това ще е цената, както винаги, живот. Но това е... Още една... Няма. Още една утре. Още една утре. Добре, има интересни теми, които през седмицата направиха впечатление, които мисля, че трябва да бъдат обсъдени, защото съвсем случайно не намират място в останалите медии, но нека да оставим за утре. Не ни пропускайте и утре, а сега останете с нашите гости.